HTC представи най-новият си флагман на Световния мобилен конгрес в Барселона. Аз съм Любашки, а това е One M9. Както много от вас знаят, компанията държи на стил и сигурност и затова One M9 отново е изработен от алумини. Задната част е красиво полирана, а страничната рамка е в забележим златист цвят. От характеристиките може да подчертаем Full HD 5-инчовият LCD дисплей, 64-битовият 8-ядрен Qualcomm Snapdragon 810 процесор и 20-мегапикселовата задна камера, включваща последната BSI технология. HTC обещава толкова дълбоки детайли при снимките, че ще се зачудите дали не са снимани с DSLR фотоапарат. Това обаче ще покаже ревюто, което ще ви подготвим, когато му дойде времето. Към спецификациите на новият флагман влизат още 3 GB RAM, 2840 мАh батерия, 32 GB вградена памет, от които ще получите около 21 GB за използване, като в допълнение има опция и за microSD карта. Една от основните промени е предната камера, която вече е 4 мегапикселова с ултрапиксел технологията. Софтуерът също е обещаващ. HTC One M9 идва с последната версия на потребителският интерфейс Sense 7 и той се отличава с това, че е доста по-умен. Ще ви показва подходящи ресторанти, ако сте на непознато място. Ще имате възможност да промените изцяло дизайнът на задният екран по начин, който ви е удобен, само чрез снимка на нещо красиво, например някоя дреха. Sense 7 ще избира подходящите цветове, за да постави подходящ wallpaper и цветова гама на иконите. Галерията за снимки също е подобрена. Ако изгубите някоя снимка, из всичките си профили в социалните мрежи можете да потърсите там. Галерията ще обедини всичките ви снимки от профилите ви, а функцията Image Match има възможността по снимка на дадено лице да ви покаже всички други негови снимки и да ги комбинира в един албум. Повече информация за най-интересните новини от мобилният конгрес в Барселона можете да намерите в Smart News.